комьюнитито. Така, ще говоря за редактор. Има ли тук някой дет да не е ползвал текстов редактор някога? Говорим не за програмиране, текстов редактор. На SMS-а, да. Като се пише, пак е текстов. Да, пак е текстов редактор. Това е малко по-гарен. Абсолютно. Сега, аз първо ще влезам малко в Story Mode, да разкажа моята трагична история, как аз стигнах до Vim. Едно време ползвах разни гадни редактори на Windows, беше много зле. Поради цялостта на обстоятелствата си купих първия Mac, един беличък, един много готин. Тогава хората си купуваха Mac-ове, за да ползват един редактор, който се наричаше TextMate. Страшен. Снипети, интеграция, много... Писал съм си снипети, гледал съм разни плъгини и бях карал някъде около 3 години и половина да уча всички, нали, всички клавишни комбинации, всички снипети. Бях много бърз. Нали, колегите идваха и вау, много, много яко, много готино. И в един момент обаче този редактор спря да се развива. Човек изчезна, излизаха нови неща за операционната система, имаше да дадеш безумни бъгове накрая, излиза нова операционна система, не работи старт и end of line бутона. Редактирали текст, особено за да си карате пари с това нещо, за да не можеш да тиеш началото на реда и в края на реда бързо, за това говорим. И чакахме 2 месеца, за да го прави нещо подобно. В този момент аз взех едно решение, че от тук нататък никога няма повече да ползвам closed source редактори. И също така, знам, че моята работа е да седя пред компютъра по хикс на брой часове, някой път не особено здравословни количество часове на ден, и да пиша код, някакъв вид, който най-пракно е редакция на текст. И в крайна сметка имаше доста хора около мене, които се занимават с Vim и казаха, виж Vim, виж погледни Vim, но той е доста известен редактор, от гледна точка това, че е изключително сложен. Нали така? Всички са чували Vim и всички ви е страх от него. Добре, Vim започва преди, мисля, че те скоро си празнуваха 25 години, 30 години, откакто е VI, първият редактор. Това са редактори, които са писани, измислени преди да има мишка. Съответно обаче са open source проекти, те са се развивали с компютрите, всичко останало, и са доста гъвкави, независимо, че са доста стари. Има изключително много интересни и приятни неща и дори може да погледнем малко по-философски на нещата, защото начинът на работа е много интересен. Прилича на език. Редакцията на текст се свежда до един език. Примерът е, искам да изтрия дума, искам да сменя. Vim има много така известно, че има да сменя мод на работа. Най-страшното е, че като отворите Vim-а и се опитате да пишете, не можете. Единственият текстов редактор, на който стрелките наляво, надясно, нагоре и надолу не работят. Не е вярно. Това всъщност е познато като хардкор. За да се научите, защото Vim е дизайнван да не работите с стрелките, да работите с клавишите H, J, K и L. Те са посоките, като H на правец 8 нямаше стрелки, помним ти? Така. Това е една от причините, но всъщност причината е да не си местиме ръцете от клавиатурата. Защото за да си мърнем ръцете от основната част на клавиатурата и отиваме на клавишите, няма много голямо разстояние, пречи на ръцете, въобще много много важни неща. А HJDL за стрелките тогава как ще пишете? Точно това е, че Vim всъщност има модове. Има Insert Mode, има Normal Mode, има Command Mode, който е също с Normal Mode, имаме Visual Mode и Visual Block Mode и още няколко други, които са вече custom case. Това не е важното, но цялото ми послание тук е, това е нещо, което ни ще правим цял живот, малко или много. Ако изберете програмиране, фронт-енд работа, ние си избираме професия за цял живот. И има около 2000 няколко часа на година по принцип, от които ние към 1500 прекарваме в работа. И ако инструментите, които ползваме всеки дневно, са ни гадни и ни пречат, точно е неприятно. След една година използване на Vim, да, от неизвестно време да свикна, но наистина, хубавото нещо е, че в един момент това, което правиш, започва да спираш да мислиш за това какво трябва да направиш на редактора, за да се случи. Наистина, има разлика в начина на мислене, освен това развива един, сега ще ви покажа набързо, развива един начин на мислене за това да планираш какво искаш да направиш. И това е много малки парчета. Искам да изтрия 2 реда код, искам да изтрия една дума, искам да направя макро. Сега ще ви покажа някакви елементарни примери, просто като демо. И това е много приятен такъв, като много приятно упражнение за всичко. Просто дава една дисциплина на мислене. Така малко по-абстрактно. Добре, направо на демото, защото останаха 4 минути. Сега. Първо, така, чуваме ли се?
Явам се, че да. Сега, първо това е един обикновен файл. Какво ще направим? Тук е тази част, ще я подсакаме идентацията. Сега, ако искам просто да оправя тази идентация, обикновено трябва да селектирам част от кода, да кажа нали, управи я или съставове и така нататък. В случая мога да кажа просто селектирай параграфа и го прави. Обаче няма нужда да селектирам целият параграф, просто мога да кажа управи вътре в параграфа. От колко време ползваш, Жан каза? Всичките, абсолютно под всички, работи в конзола. Безплатен? Абсолютно безплатен, open source от 30 години насам. И затова е и безсмъртен. Няма как да стане патент. Така. Да, сега да му... А, да, добре. То, деде, спрях да мисля, стана. Точно. Така, мога да кажа, първо казвам равно, което казва и управи идентацията, след което, вижте, там долу в ъгъл има да се показва какво се натисна. Долу в ъгъл се показва, да. Има равно, натискам и, което означава вътре, натискам параграф и целият параграф, който е в момента, означава от празен ред до празен ред, се пуска. Така, това е пример просто за правим text objects, motions, команди и така нататък. Примерно, една команда е delete, d. В момента съм в normal mode. Не мога да пиша. Ако тръгна да пиша, ще се опита почти всяка буква е някаква команда. Всяка буква е някаква команда. И в момента мога да кажа d. И в момента съм пуснал командата d, обаче ми трябва motion, което да каже на командата какво да изтрия. И тук мога да кажа 2, w, което означава две думи. Така, изтрих две думи. Обаче мога да кажа три думи. Обаче, примерно, аз не знам, искам да изтрия някакво количество думи, обаче не съм сигурен до къде да стигна. Защо трябва да броя? Броенето отнема време. Аз трябва да се подъсна тук една, две, три, четири думи, няма значение. Казвам дъл и почвам да направя точка, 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 точка. Точката повтаря последната команда. И то помни за какво става въпрос. Съответно, U, което е undo, помни всяка една от командите. Затова дори записане, като пишете някакъв текст, можете, то изключително полезно е, пишем нещо. Примерно something. И натъкаме escape, излезе smooth insert mode. В момента undo ще изтрия цялото нещо, защото сме го вкарали на една промяна. Един change. Това е пример за просто малко motion и с команди. Малко по-сложно и се надявам да ми стигне 44 секунди. Ви покажа макроси. Тези команди могат да се запишват. Сега, имам един списък тук, искаме да направим от него неподреден списък в HTML с линкове и лита около него. Първо показвам как изглежда това нещо, вече направено. Готово. Това е клавиши, това клавиши от него. Сега, тук използвам три макроси. Какво трябва да направя? Искам в началото да запиша един макрос, който е за линк. Макрос се записва, като натиснат Q, A, и в момента записвам в A, рекър. И в момента казвам, и със командата за surround в tag, A, href, нали, празен линк и готово, surround му. Казвам Q и спирам да записвам макрото. И това макро вече го имам записано. Тази команда за обикаляне за линк го я имам. Слизам на долния ред и правя Q, li и записвам Q, L, и записвам в L. Така, QL. И казвам ISS, ли, затварям. Казвам Q и готово. И сега в момента, ако направя, примерно, вече ги имам и показвам. Shift A, Shift 2, което е клюмба. Два пъти едно по друго, пускам последното макро. Ако направя клюмба A, ще направя линк. Така, сега вече имаме билдинг блоковете, трябва да си направим последното макро. Сега, искам да селектирам, независимо колко ми е голям текст, колко реда имам. Мога да са 3, мога да са 20, мога да са 15, няма значение. Селектирам целият параграф, влизам в специален мод, който е Selection Mode, казвам от Normal и екзекутни на всеки ред от селекцията определено макро. Екзекутни макрото A първо, готово. Пак хващам цялата селекция, Norm, Add, L, готово. Хващам, пак казвам VIP, хващам цялата селекция, и казвам S, чека секунда,
Така. Well. И готово. Имаме готов well. И като спре макрото, сме записали това цялото нещо, което макрото е комбинация от двете макрота и се получава това нещо, което допълнително работи независимо къде се намираме. Ето тук имаме щупена идентация и просто казвам add loop. Готово. Оправям идентацията и прави това цялото нещо. И тук що го написах това макро пред вас. Това е. Може да кажеш за просто смъртните, ако попаднем в това. Аз знам поне как се излиза две точки. Обаче, как се включват стрелките да работят, все пак с, да може да е. С И. За insert. Искате да пишете нещо insert и натискате И, то влиза в insert mode. Ето показвам, това е стандартния. Няма сигнал. Каже просто, то влиза в и пише долу normal mode, като натиснете И, изписва insert mode. А как може да с escape се връщате в normal mode. Апата get remove him. Това е спасение, тази полица. Просто не използвайте платени редактори. Достатъчно доволен съм след това. Дали ще един... Чакайте, ами то примерно може да сме имаме... Почнеш да пишеш без да се замисляш. Забежа се, замислям известно време, в смисъл застане наистина мускулна памет и мен сами се налага да мисля, за да ви кажа как се прави. Но отнеми някъде около месец и половина, за да от началото, докато успея да съм продуктивен. Сравнително. Но пък, готиното се получи, че аз месец и половина, два месеца учих Vim и накрая точно ми изсипаха към 18 HTML файла, като бяха текстови, бяха абсолютно еднообразни. И много е готино да видиш един голям текст, да изкараш 2 минути за записване на макрос и после с 3 за половин секунда всичко работи. Беше много. Утре пак почвам аз.